Моят ресторант ще бъде едно от най-престижните и прочути заведения. Ще бъде на 2 етажа. Първият ще бъде на открито, а вторият ще бъде закрит. Още докато влязат клиентите ми в него, ще се почувстват уютно. Декорациите ми ще допринасят топли чувства, които ще обгръщат сърцата им. Всеки ще иска да бъде на едно такова гостоприемно и спокойно място. Имам предпочитание ресторанта ми да бъде покрай морето. Избрал съм морският въздух, защото винаги е пораждал в мен едно чувство за спокойствие и удовлетворение. Затова искам и да предам тези емоции в съзнанието на моите бъдещи клиенти. Опита, който придобия и усвоя, искам да го приложа в моя български традиционен ресторант. Искам да покажа България в една друга сфера с моя ресторант. Ние сме подрастващи деца с мечти. Мечти превърнати в цели. Цели, които ни карат да надрастваме себе си все повече и повече. Моят ресторант е една част от нашите мечти, а ние знаем, че мечтите се сбъдват, а целите се постигат.